Такая невероятная сталь. Много довольно добре, но і вона се радва с ним. Хубаво едно, хубаво клипче. Тази игра. И да спра клипчето и се оказа, че не съм започнала. Затова се наложи от начало. Но какво пък толкова нищо лошо няма да се случи. Опа, започнах. Нищо, какво пък толкова. Дано пък да го постигна. Да запрете голям рекорд. Айде, защо да ви пътувам? Време 60:30, добре. Хайде. Почти е 4:05. Чакай, да. Опа. Да. Поне и убих някого. Радост. Какво беше Клипър? Какво беше? Кити със силнорук. Син черви силнорук. Нет! Зомби. Стана да видя червена пакалка с такива кръти. Рано да дивам да не умра, си готова. Ако се бъхна в червя, който трябва да убия, става лошо, много лошо за мен. Се мене така че. Гати, те се бугасна в главата ми и аз умрях. Много смешно. Фая. Пак не успях да го убия. Жалко, но успях. Някой и умря. Много успях и накрая умрях. Тун. Следвай го. Търговете на световните финансови пазари. Да, беше прекалено дълго. За да мога да много убия. Този ще стане. Да, стана. Била е толкова кратък. Тогава не го бях убивала. Опа, май много прекрасно. Вау. Успех. Что это?
Ого, дълъгче. Трудно да двимавам и вече той умря лесно. Щом е лесно да умре, тогава е. Тук влезна като съм голям. Оле, тази е дълъг. Не! Бях наистина доста дълъг. Много дълъг. Но преди малко, когато ми записах клипа, успях. Вие червеи. Червеи. Сега ще се платиш. Не. И може би. Тега не толкова за днес. Вече е 10, така че ще се приготвям. Добре, вече трябва да се приготвям за рожденият ми ден. Защото и в 15 трябва да започвам да се обличам, а сега и 10. За това добре, хайде. Не, просто ще го спя.